чакай. Добре. Да, изчакам. Аз не ти влизам в кадър. Няма да влизам до тук. Готови ли сме? Ми започваме преди вас с тази щаниона на Бюро Петър Хупчев преди старта на зимната подготовка за 2016 година, първа за календарната година. Господин Хупчев, първо няколко думи, с какво настроение започвате? Ми започваме мотивирани, надявам се в добро настроение всички да бъдат и най-важното е да са здрави. Едва ли мога нещо, кой знае колко интересно да кажа в момента за журналистите, но за мен най-важно е футболистите да бъдат здрави. Няколко думи за планираните неща през тази подготовка. Ми започваме подготовката тук в Стара Загора и почти през цялото време ще продължи тук. Само за 9 дена ще направим лагер в Турция, на место, на което ходим от доста време и знаем какви са условията там. Идеята е там да използваме хубавите терени, дано и времето да е хубаво и да направим за тия 8 или 9 дена 3 контроли. Голямата част от подготовката обаче ще мине тук в Стара Загора. Има доста футболисти, които им изтичат договорите в края на сезона. Беро имаше проблеми с подобни тип футболисти в миналото и вие сте наясно, защото през миналите две години имахте такива търкания с някои от играчите, ако така мога да нарека. Как ще подходите спрямо тези играчи, които им изтичат договорите? Има ли вече започнати разговори с някои от тях? Той въпрос е, може би не трябва към мене да бъде зададен. Имаме план, знае се на кои футболисти им изтичат договорите, въпрос на време и на разговори с ръководството. Футболисти трябва да се разберат преди всичко с ръководството. Някакви нови попълнения очакваме ли? Не. Имаме разговори, не крием, че имаме разговори с няколко човека, но не на всяка цена. Много е трудно. Аз затова ви казах, че едва ли ще ви кажа толкова много интересни неща. По-скоро трябва да повторя за пореден път някои от нещата. Търсиме хора, които да се съобразят с някои от правилата в Бероя. А те са известни на футболистите. Много е трудно, но пък от друга страна, като намерим такъв човек, сме почти сигурни, че ще пасне като характер и отделно ще пасне към колектива, което е по-важно според нас. Водим разговори и сега и на мене ми се искаше още от първия ден да се знаеше на 100% какво става, но трудно е и това е нормално във футбола до понякога и до последния ден подготовката да има такива решения. Но водим разговори, не са много хората. За мен, за втори или трети път ще ви кажа, най-важно е да са здрави момчетата, тия, които са в съблекалната и да тренираме сериозно от днес. Предстои 100 годишен юбилей на отбора и съответно очакването на обществеността са за по-челно класиране. Има ли възможност да се мотивира и така отбора да стигне до добро представяне? Какво имате предвид по-челно класиране? От кога? От миналата година? Може би. Изобщо челно класиране. Значи по-челно е шампиони да стане. Хубаво. Настроенията са хубаво нещо. За мен е важно да се подготвим както трябва и ще видим колко по-челно. Има ли футболисти, които от настоящия състав не попадат във вашите планове? Които ще бъдат освободени, така да кажем? Не, няма. Антон Огнянов само разтрогна или че разтрогне договор си с клуба, други няма. Всички са в плановете. За пореден път, най-важно е всички да се подготвят както трябва. Ние малко сме болни, може би, на тая тема, но на това държим и мисля, че до тук се оправдават тия неща. Да няма контузии и ако може целият кадър да тренира цялата подготовка без контузии. Това ми е първата цел. Оттам нататък, ако може да привлечем човек, който според нас ще ни помогне, ще бъде още по-добре.
А имате ли позиции, на които искате задължително да бъде привлечен такъв футболист, от който имате по-голяма нужда, да кажете? Имаме, да, конкретни позиции. 2 или 3, но ако имаме възможност да привлечем и човек, който сме преценили, че отговаря на това, за което преди малко говорихме, може да не се съобразяваме с това. Керкар, това, което аз знам, поддържахме връзка и в почивката, е, че на 100% готов. Само, че днес ще остане, сутринта е направил един магнитен резонанс, той държеше много това да го направи във Франция при професора, който го е лекувал, който е направил операцията там, и утре ще бъде тука. Аз лично страшно много се радвам за това момче, тъй като той е един от чужденците, които наистина от първия ден, откакто е тук в Стара Загора, играе с цялото сърце за Беро и за клуба, тъй че, се надявам много да е здрав, дано да издържи. Но много е рисковано след такава тежка контузия да не се появи нещо друго. Нали? Ще внимаваме с него, но от утре ще започна да тренира с отбора. От юношите някой ще тренира ли от първата тренировка с отбора? От първата тренировка не, но възможно е. В подготовката е възможно и няколко човека от тях да вземем от време на време. Друг въпрос, колеги? Ако нямате, благодарим ви. След малко.